Здравейте хора, днес ще приготвим един лаврак с гарнитура от артишок и чери домати, но преди това искам да ви разкажа една кратка история за Узо 12. Узо 12 се различава от всички други с дългата си история, мекия вкус и аромат. Всяка бутилка ни напомня за топла и слънчева Гърция, като Узо 12 е създаден през 1880 година в дестилерията на братя Калоянис и носи името на бучва номер 12, в която се е съхранявало богатото на вкус и аромат Узо. Благодарение на отличителната си характеристика и днес Узо 12 е една от най-предпочитаните анасонови напитки в света. Насладете се на Узо 12 според повода в комбинация с салати, десерти, одьоври, морски дарове, абсолютно всякаква храна. Хай да готвим, защото вече 12 наближава, а трябва да сложим масата и да си пинем на това хубаво време. Така, като за начало започваме с лаврака и самото изпичане на него. Прерязахме леко тук кожата, тъй като знаем, че при висока температура, ако не се пререже кожата, се сгъва самото филе. Така че аз съм се погрижил за това. Идва ред на тиганът. Тиганът трябва да бъде доста добре загрят, тъй като на рибата й трябва няколко минути от едната страна и от другата. Тъй като знаем, че рибата бързо се готви, трябва от едната и от другата страна по една-две минутки, така че да започваме. За целта тук ще усолим добре рибата. Нашия тиган вече почти загрял. И идва момента с запечатването на рибата. Както казах, първо започваме самото запържване от към страната на кожата. Ето така. За целта аз съм си приготвил тук пинсета, тъй като с нея ми е по-удобно. Тук кожата трябва да придобие доста златист цвят. Може малко да позасилим котлонът. Секунди след като приготвим самата риба, ще направим нейната гарнитура, както казах, от артишок и чери домати. Доста му подхожда артишока, също така може да добавите и маслини, каперси, една такава кисела нотка да добавите на самата гарнитура. Разбира се, нещо леко, което да подхожда идеално на Узо 12. Преминаваме към нашата гарнитура с същия тиган и същата мазнина от рибата. Ще запечем чери домати, артишока, след това ще прибавим маслото, лайма и части от босилека. За да придаде една свежест, ще посолим и черен пипер ще добавим също така за повече аромат. Така че, хайде! Така, дойде време вече и да плетнем нашата чиния. Ето тук как добре се е запекла самата риба, гарнитурата. Така. Доматите са пуснали своя аромат и сос. Артишока той също. Между другото, артишока е един доста интересен продукт. Доста хора го използват също и в приготвянето на плънка за пица, нали? Но ние днес го използваме в нашата гарнитура на средиземноморската рибка, лаврак. Така, ето слагаме тук босилек. Аз съм готов с моята чиния, а вие може да разгледате рецептата долу в описанието и докато разглеждате, аз ще направя едно бързо дзадзики.
Моя обяд е готов и отивам да се насладя на прекрасния топъл ден с УЗ 12.